Може би си мислите, че познавате всичко за котките. Живеете с една от тях от години, храните я, галите я и наблюдавате как тя прекарва по 20 часа на ден, спяща на дивана ви. Вероятно ви изглежда, че това същество ви е напълно познато. Но всъщност, котката е един от най-загадъчните, малко изследвани и удивителни обитатели на нашата планета. През следващите 30 минути ще се уверите сами в това. Днес ще представим 100 любопитни факта за домашните котки. Някои от тях ще ви разсмеят, други ще ви изненадат, а трети ще ви накарат да погледнете на домашния си любимец по съвсем нов начин. Нека започнем с нещо, което веднага ще ви смае. Първи факт. Вашата котка никога не мяука на други котки. Никога. Мяукането е специфичен език, който котките са развили специално за общуване с хората. В дивата природа, възрастните котки не си мяукат една на друга. Малките котета мяукат на майка си, докато са съвсем невръстни, но когато една котка срещне друга котка, тя може да съска, ръмжи или да издава характерни тракащи звуци, но не и да мяука. Мяукането е ваш личен език. Всяка котка създава уникален набор от звуци, предназначен изключително за своя стопанин. По същество, вашата котка общува с вас на език, който е измислила само за вас. Втори факт. Котките изобщо не усещат сладък вкус. Те нямат гена, отговорен за разпознаването на сладкото. Когато вашата котка души торта или сладолед, тя просто не разбира защо сте толкова развълнувани. За нея това е просто една безмислена миризма. Трети факт. Отпечатъкът на носа на котката е уникален, точно както човешкият пръстов отпечатък. Няма две котки по света с еднаква шарка на носа. Теоретично, котките биха могли да бъдат идентифицирани по носа, както хората по пръстите. Четвърти факт. Когато котка се търка с глава във вас, тя не просто проявява нежност, а ви маркира. На главата на котката има специални жлези, които отделят феромони. Търкайки се във вас, котката оставя ароматна следа. Тя буквално казва на други животни: този човек е мой. Пети факт. Котките почти винаги падат на лапите си. И това не е мит. Причината е така нареченият рефлекс за обръщане. Когато котка пада, тя за части от секундата се завърта във въздуха, ориентирайки се чрез вестибуларния си апарат. Този рефлекс действа дори при слепи котки. Важно е обаче да се отбележи, че това работи само от определена височина. Котката се нуждае от време, за да се обърне. Ако височината е твърде малка, рефлексът не успява да се задейства. Шести факт. Котките виждат 6 пъти по-добре от хората в тъмното. Зад тяхната ретина има специален слой, наречен тапетум луцидум. Той действа като огледало, отразявайки светлината обратно през фоторецепторите. Ето защо очите на котката светят в тъмното, ако насочите фенерче към тях. Те буквално събират всеки наличен фотон светлина. Седми факт. Една средностатистическа котка може да скочи на височина, която е 5 пъти по-голяма от дължината на тялото й. Ако човек притежаваше същите способности, той би скачал приблизително 9 метра нагоре. Осми факт. Котката прекарва между 30 и 50% от времето си в будно състояние, в грижа за себе си. Езикът й е покрит с мънички кератинови кукички, същия материал, от който са направени ногтите. Тези кукички улавят мъртвите косъмчета и разпределят мазнината по козината, изпълнявайки функцията на гребен. Девети факт. Котките не могат да дъвчат настрани. Долната им челюст се движи само нагоре и надолу. Това обяснява защо котките винаги режат и късат храната, вместо да я сдъвкват. Те са създадени да разфасоват плячка, а не да я смилат. Десети факт. Котките могат да пият солена вода. Бъбреците им са толкова ефективни, че могат да дехидратират морската вода и да я използват за хидратация на организма. Това означава, че теоретично котката би могла да оцелее, пиейки вода, от която човек би загинал от дехидратация. Преминаваме към биологията. 11 факт. Сърцето на котката бие 2 пъти по-бързо от човешкото. Нормално, между 140 и 220 удара в минута. Когато държите котка на ръце и усещате колко бързо тупти сърчицето й, това не е от уплаха. Това е просто нейният обичаен ритъм. 12 факт. Котката няма ключици в обичайния смисъл. По-точно, те съществуват, но не са прикрепени към други кости. Това позволява на котката да се промъкне през всеки отвор, през който може да мине главата й. Ако главата е минала, ще мине и цялото тяло.
13 факт. Котките ходят по различен начин от повечето животни. Те преместват едновременно двете десни лапи, след това двете леви. Така ходят и жирафите, и камилите. Това им позволява да се движат почти безшумно. Центърът на тежестта се премества плавно, без излишни колебания. 14 факт. Котката има 24 вибриси или мустаци, по 12 от всяка страна. Те са разположени точно в 4 реда. Мустаците не са просто украшение. Те са свързани с нервната система и могат да улавят най-малките колебания във въздуха. Котката може да се ориентира в тъмното с помощта на мустаците, без да докосва предмети. 15 факт. Ширината на мустаците на котката е приблизително равна на ширината на тялото й. Това не е съвпадение. Котката използва мустаците си, за да провери дали ще може да се провре през даден отвор. Ако мустаците не докоснат краищата, тя ще мине. 16 факт. Котките чуват звуци с честота до 80 000 Хц. За сравнение, човек чува максимум до 20 000, а кучетата до 65 000. Тоест, котките чуват по-добре от кучетата. 17 факт. Всяко ухо на котката може да се завърта на 180 градуса, независимо от другото. 32 мускула контролират всяко ухо. Котката може да чува звук зад себе си, без дори да завърта главата си. 18 факт. Котките усещат мирежми приблизително 14 пъти по-силно от хората. Но има и още нещо. Те имат орган на Якобсон. Допълнителен обонятелен орган, разположен на непцето. Когато котката прави странна гримаса с отворена уста и леко повдигната горна устна, тя използва този орган. Това се нарича реакция на Флемен. 19 факт. Котешкият мозък е устроен на 89% по същия начин като човешкия. Зоните, отговорни за емоциите, са еднакви при нас. Това означава, че котките наистина изпитват емоции – радост, страх, разочарование, привързаност. Това не е антропоморфизация, а невробиология. 20 факт. Нормалната телесна температура на котката е между 38 и 39 градуса по Целзий. Това е с градус и половина по-висока от човешката. Ето защо котката винаги изглежда толкова топла, когато седи на коленете ви. 21 факт. Котките са факултативни хищници. Това означава, че те задължително трябва да ядат месо. За разлика от кучетата или хората, котките не могат да синтезират определени аминокиселини сами. Таурин, аргинин, арахидонова киселина. Всичко това те получават само от животински протеин. Вегетарианската диета е смъртоносно опасна за котката. 22 факт. Котките нямат рецептори за горчив вкус, както ние. Не, те все пак усещат горчиво. Но що се отнася до умами, този пети вкус, вкусът на месото, котките го усещат много по-фино от хората. Това е техният основен вкусов ориентир. 23 факт. Котките са сред малкото бозайници, които не могат да усвояват лактоза в зряла възраст. Млякото, което давате на котката, е лоша идея. След като бъдат отбити от майка си, котенцата спират да произвеждат лактаза. Млякото им причинява стомашно разстройство. 24 факт. Средната продължителност на живота на домашната котка е от 12 до 15 години, но рекордът е 38 години. Котката се е казвала Крим Паф и е живяла в Тексас. Нейният собственик я е хранил с бекон, яйца, мазна сметана и кафе. Ветеринарите все още са озадачени. 25 факт. Една котешка година не е равна на 7 човешки, както обикновенно се смята. Първата година от живота на котката е приблизително равна на 15 човешки години. Втората година добавя още 9. Всяка следваща година е приблизително равна на 4 човешки. Тоест, 5-годишна котка по развитие съответства на приблизително 36-годишен човек. Преминаваме към тема, която заема голяма част от живота на всяка котка – сънят. 26 факт. Котките спят от 12 до 16 часа на ден. Някои дори до 20. Това не е мързел. Това е еволюционна стратегия. Ловът изисква колосални енергийни разходи. Организмът на котката е адаптиран за кратки, но интензивни изблици на активност. Между тях следва възстановяване. 27 факт. Котките сънуват. Както и при хората, при тях има фаза на бърз сън или REM фаза. Именно през това време може да видите как котката мърда лапи, движи мустаци или тихичко мялка. Тя ловува, играе или преживява деня си.
28 факт. Котките са полифазни спящи. Те не спят с един дълъг сън, като хората. Техният денонощен цикъл се състои от множество кратки периоди на сън и бодърстване. Това ги сближава с някои диви хищници, като гепарди и леопарди. 29 факт. Когато котка спи, свита на кълбо, това не е просто удобно, а защитна поза. В такова положение котката прикрива всички жизнено важни органи. Това е инстинкт на диво животно, което дори на сън се подготвя за евентуална заплаха. 30 факт. Котката никога не губи напълно бдителността си по време на сън. Дори в дълбок сън, мозъкът ти продължава да обработва звуци. Непознат звук и котката моментално се събужда. При познат звук, тя продължава да спи. Вашата котка познава вашите стъпки и не реагира на тях. Сега да поговорим за поведението. Това е, може би, най-интересната част. 31 факт. Котките ви носят мъртви птици и мишки, не защото искат да ви нахранят, или по-точно не само заради това. Изследванията показват, че те ви възприемат като несръчен ловец. Те ви обучават. От гледна точка на котката, вие очевидно не се справяте сами. 32 факт. Котките си отмъщават. Това е документирано. Ако отсъствате дълго, прибирате се късно или игнорирате котката, тя може умишлено да направи беля на неподходящо място, да развали ваш предмет или просто демонстративно да ви обърне гръб. Това е съзнателно поведение, а не случайност. 33 факт. Когато котка ви показва корема си, това е върховен знак на доверие. Коремът е най-уязвимото място. Това обаче не означава, че котката иска да я галите по него. Много котки показват коремчето си, но веднага хапят ръката, която се протяга към него. Това е покана към доверие, но не и разрешение. 34 факт. Котките са способни на ревност. Ако си вземете втори домашен любимец или отделяте много внимание на друг човек, котката може да демонстрира явни признаци на ревност, да се намесва между вас, да изисква внимание, да ви игнорира или да се държи агресивно към конкурента. 35 факт. Котките предпочитат познати миризми. Ето защо вашата котка толкова обича вашите чорапи, риза или кресло. Те миришат на вас. В стресова ситуация миризмата на стопанина успокоява котката също толкова ефективно, колкото и неговото присъствие. 36 факт. Котките не разбират наказанията. Ако наказвате котка няколко минути след провинение, тя не свързва вашия гняв с това, което е направила. Котките живеят в момента. Единственият ефективен начин за въздействие е да реагирате незабавно в момента на нежеланото поведение. 37 факт. Котките се поддават на обучение по-лесно, отколкото се смята. Просто не са мотивирани да угаждат на стопанина си, както кучетата. Котките правят това, което е изгодно за тях. С правилна мотивация, лакомство, игра. Котката може да бъде научена на команди, трикове, дори да отваря врати. 38 факт. Котките са способни на емпатия. Изследвания показват, че котките реагират на емоционалното състояние на стопанина си. Когато сте тъжни или плачете, много котки се приближават, търкат се, мъркат. Това не е съвпадение. Те усещат промените във вашето поведение и реагират на тях. 39 факт. Директният поглед в очите котката възприема като заплаха. В котешкия свят гледането в очите означава предизвикателство. Ето защо непозната котка по-скоро ще се приближи до онзи гост, който я игнорира, отколкото до този, който я вика и я гледа. За да успокоите котка, гледайте я и мигайте бавно. Това е котешки знак за мирни намерения. 40 факт. Когато котката бавно ви мигне в отговор, това е максимално изражение на доверие и привързаност. Учените наричат това котешка целувка. Опитайте да мигнете бавно на вашата котка точно сега. Преминаваме към лова и инстинктите. 41 факт. Домашните котки са едни от най-ефективните ловци на планетата. Според изследванията, успехът на лова при котките е между 30 и 40% от опитите, докато при лъва е около 25%. Вашата домашна котка ловува по-ефективно от лъв. 42 факт. Котките не ловуват от глад. Ловът е инстинкт, който не е свързан с апетита. Ситата котка все пак ще ловува, защото този импулс съществува извън и отделно от нуждата от храна. Ето защо ситостта не решава проблема с лова на птици в градината. 43 факт. Котките имат специфичен ловен режим. Преди скок, котката започва характерно да поклаща задницата си.
Това не е странност. Тя буквално настройва тялото си. Движението на задните лапи и помага да намери твърда опора и да калибрира скока. 44 факт. Котешките ногти са устроени така, че ласерно влизат в плячката, но трудно излизат от нея. Кукообразната форма на нокътя е капан. Ако котката се е впила, жертвата няма да избяга. Затова, когато котката забива ногтите си във вас по време на игра, а след това не може да се откачи, това не е жестокост, а конструктивна особеност. 45 факт. Котките умишлено си играят с плячката преди да прекратят живота й. И това също не е жестокост. Изтощената плячка е по-малко опасна. Мишката може да ухапе котката и да нанесе сериозна рана. Изтощавайки жертвата, котката намалява риска за себе си. 46 факт. Ухапването от котка е изключително опасно. Котешките зъби са тънки и остри. Те проникват дълбоко в тъканите и запечатват бактерии вътре в раната. Ухапване от котка се инфектира в 80% от случаите, ако не бъде обработено незабавно. 47 факт. Котките издават тракащ звук, подобен на дрънкалка, когато гледат птици през прозореца. Досега няма единодушно мнение какво означава това. Една от теориите е, че това е имитация на чуроликането на птици, опит да се заблуди плячката. Друга теория е, че това е просто израз на ловно вълнение. Трета – разочарование от недостижима цел. 48 факт. Котките ловуват призори и при вечер. Това е техният пиков период на активност. Ето защо много котки организират най-дивите гонитби с апартамента точно в 6 часа сутринта. Това се нарича активност призори или при вечер, изблик на ловна енергия. 49 факт. Котката чува звуци, които издават мишките под земята. Слухът й е настроен именно на честотите на гризачите. Когато вашата котка напрегнато гледа към пода или стената, е възможно да чува нещо, което вие не чувате. 50 факт. Котките могат да запомнят ловни маршрути. Те патрулират територията си по едни и същи пътища, обновявайки маркировките и проверявайки ловните зони. Вашата котка познава всеки сантиметър от територията си и всяка промяна в нея забелязва незабавно. Сега за общуването на котката с човека. Това е особено интересно. 51 факт. Мъркането не винаги е признак на щастие. Котките мъркат също така, когато са уплашени, болни, под стрес или при раждане. Мъркането е начин за саморегулация. Честотата на вибрациите при мъркане е между 25 и 150 Хц. Именно тези честоти ускоряват заздравяването на кости и тъкани. Мъркането е буквално самолечение. 52 факт. Котките могат да имитират плач на бебе. Установено е, че когато котката силно се нуждае от нещо от стопанина, храна, внимание, тя вгражда в своето мяукане честоти, близки до човешкия детски плач. Хората реагират на тези звуци инстинктивно. Котките са открили това по еволюционен път. 53 факт. Котките знаят името си. Това е доказано експериментално. Японски изследователи са проверили. Котките реагират на името си по различен начин, отколкото на случайни думи, дори ако ги изрича непознат. Просто реакцията на котката не е толкова явна, колкото при кучето. Котката ви чува. Тя просто решава дали си струва да отговаря. 54 факт. Котките адаптират своето поведение към конкретния човек. Ако в семейството има няколко души, котката се държи по различен начин с всеки. С един е игрива, с друг се гали, с трети поддържа дистанция. Тя ясно разграничава отношенията. 55 факт. Котките помнят хора, които са се отнасяли лошо с тях. Те не прощават просто така. Ако някой е причинил болка на котка или силно я е уплашил, тя ще избягва този човек безкрайно дълго. Паметта на котката за негативни събития е много устойчива. 56 факт. Котките предпочитат, когато човек им позволява сами да инициират контакт. Изследванията показват, че котките остават по-дълго до хора, които не се протягат към тях първи, а чакат котката сама да дойде. Това е въпрос на уважение към личното пространство. 57 факт. Котките могат да усещат болест и смърт. Известният котарак Оскар е живял в старчески дом в САЩ и безотказно е определял кой ще почине през следващите няколко часа. Приближавал се до този човек и лягал до него. Той е предсказал над 100 смъртни случая. Учените предполагат, че котките улавят специфични биохимични промени в организма на умиращия. 58 факт. Котките усещат сеизмична активност преди да я регистрират уредите.
Преди земетресения, котките се държат неспокойно, опитват се да избягат от дома, крият се. Това е забелязано и документирано в различни страни по света. 59 факт. Котките се ориентират по магнитното поле на Земята. Те са способни да намерят пътя към дома от разстояние няколко километра. Забелязани са случаи, когато котки са намирали стопаните си, които са се преместили в друг град. Точният механизъм все още се изучава. 60 факт. Котките се привързват към стопаните си по-силно, отколкото обикновено се смята. Изследване от 2019 година показва, че повечето котки формират със стопанина си сигурна привързаност, подобна на тази между деца и родители. Котката използва стопанина като сигурна база, от която изследва света. Преминаваме към историята и митологията, една от най-богатите части на котешката тема. 61 факт. Котките са опитомени преди около 10 000 години. Това се е случило в региона на плодородния полумесец на територията на съвременния Близък изток. Появата на земеделието създала запаси от зърно, които привличали гризачи, а те от своя страна – котките. Човекът и котката се намерили взаимно изгодно. 62 факт. В Древен Египет котките са били свещени. Богинята Бастет е изобразявана с глава на котка. Убиването на котка в Египет е било наказуемо престъпление, което се наказвало със смърт. Когато домашна котка умирала, семейството бръснело веждите си в знак на траур. 63 факт. Египтяните мумифицирали котките, както и хората. Открити са цели гробища на котки, съдържащи стотици хиляди мумии. През 20 век част от тях са изпратени в Европа и използвани като тор. Това е един от най-тъжните аспекти на котешката история. 64 факт. В средновековна Европа котките били обявени за съучастници на дявола и унищожавани. Особено преследвани били черните котки. Историците предполагат, че това масово унищожение на котки косвено е допринесло за разпространението на чумата. Плъховете, които нямало кой да задържа, разнасяли болестта из цяла Европа. 65 факт. В Япония котките традиционно се смятат за символ на късмет. Манеки Неко, фигурка на котка, махаща с лапа, се среща почти във всеки японски магазин и ресторант. Смята се, че тя носи пари и успех. Вдигнатата дясна лапа привлича пари, лявата – клиенти. 66 факт. Първата котка в космоса е Филисет, френска котка. Тя е излетяла в космоса през 1963 година и благополучно се е завърнала. В Париж й е издигнат паметник. 67 факт. Котаракът на Исак Нютон, на име Спитхет, според легендата, постоянно пречел на учения, драскайки по затворената врата. Именно тогава Нютон измислил котешката вратичка, отвор в долната част на вратата. Въпреки че историците се съмняват в истинността на тази история, идеята все пак е прекрасна. 68 факт. На кораба на Ернест Хемингуей винаги са живеели котки. Самият писател е отглеждал множество котки в дома си в Куба. И до днес, в къщата музей на Хемингуей във Флорида, живеят около 50 котки, потомци на неговите любимци. Много от тях са полидактилни, с допълнителни пръсти на лапите. 69 факт. Изразът «котка в чувал» се появил през средновековието. Мошеници продавали на пазара чували, в които уж седяло прасенце, а всъщност – котка. Купувачът откривал измамата, когато отварял чувала и пускал котката. Изразът «да се разкрие измамата» също е свързан с това. 70 факт. В Русия, котаракът от Казанската катедрала станал културен символ. Ермитажът в Санкт-Петербург е известен със своите котки-пазители. Официално там живеят около 50 котки, които охраняват картините от гризачи. Всяка котка има официална длъжност и паспорт. Сега рекордите. Това винаги е най-вълнуващото. 71 факт. Най-дългата котка в историята е Мейн Кун на име Стюи. Дължината му е била 123 см от носа до опашката. Вписан е в книгата на рекордите на Гинес. 72 факт. Най-силно мъркащият котарак е британският котарак на име Мерлин. Силата на неговото мъркане е достигала 67,5 децибела. Това е сравнимо с звука на работеща перална машина. 73 факт. Най-богатата котка в историята е Блеки. Неговият стопанин, британският милионер Бен Реа, завещал на котарака 7 милиона британски лири.
Котаракът станал най-богатото животно в историята според книгата на рекордите на Гинес. 74 факт. Най-многодетната котка е Дъсти. През живота си тя е родила 420 котенца. Това е абсолютен рекорд сред домашните котки. 75 факт. Котка на име Карлика е влязла в историята като най-малката котка в света. Теглото й е било около 1 кг, а дължината – по-малко от 30 см. Тя е доживяла до 6 години. 76 факт. Най-високата документирана височина, от която е оцеляла котка, е 32 етажа. Котарак на име Анди е паднал от тази височина в Ню Йорк и е оцелял. Котките оцеляват при падане от големи височини по-добре, отколкото от малки, защото при достигане на максимална скорост на падане, те се отпускат и приемат поза на парашутист, разпъвайки се. 77 факт. Най-високо платената котка в историята е Гръмпи Кет, известната намръщена котка от интернет. Според медиите, по време на своята кариера, тя е спечелила за стопанката си около $100 милиона. Истинското й име е било Тартър Сос. 78 факт. Котарак на име Темлин е оглавявал шотландската пивоварна Брюдог в продължение на няколко години. Официалната му длъжност е била директор по операциите. Той е присъствал на съвещания и е бил вписан в официалните документи на компанията. 79 факт. Котките са по-бързи от хората в спринта на къси разстояния. Домашна котка може да развие скорост до 48 км в час. За сравнение, средният човек бяга със скорост около 15 км в час. Юсейн Болт е развивал скорост до 44,72 км в час. Вашата котка е по-бърза от Болт. 80 факт. Котките имат доминираща лапа, както хората имат дясна или лява ръка. Женските по-често са десничарки, мъжките – левичари. Това е доказано по време на научни експерименти, където котките били молени да извадят лакомство от тесен контейнер. Преминаваме към финалния блок. Удивителни и малко известни факти за котките. 81 факт. Котките не се потят през кожата. Те нямат потни жлези по цялото тяло, както хората. Единствените потни жлези на котката са на възглавничките на лапите. Ето защо в жега или при стрес котките оставят мокри следи от лапи. 82 факт. Котешкият нос винаги е влажен и това не е случайно. Влажният нос по-добре улавя миризмите. Молекулите на миризмата се разтварят в течността и по-добре контактуват с обонятелните рецептори. Сухият нос не винаги е признак на болест, но рязката промяна е повод да обърнете внимание. 83 факт. Някои котки реагират на валериана по същия начин, както на котешка мента. Веществото, което предизвиква тази реакция при тях, е актинидинът. Реакцията към него е генетично обусловена и се проявява при около 50% от котките. 84 факт. Ивичестата шарка на козината при котките се нарича агути модел. Всяка ивица се формира на клетъчно ниво още през ембрионалния период. Ивичестият модел при тигъра и при вашата домашна котка възниква по един и същ механизъм. 85 факт. Белите котки с сини очи често са глухи. Генът, отговорен за белият свят и сините очи, е свързан с дегенерацията на вътрешното ухо. Ако бяла котка има едно синьо и едно друго око, тя обикновено е глуха на ухото, което се намира от страната на синьото око. 86 факт. Котките умеят да пият вода, без да си намокрят муцунката. Те докосват с върха на езика си повърхността на водата и светкавично прибират езика обратно. Създава се стълбче вода, което котката успява да улови. Всичко това се случва 4 пъти в секунда. Твърде бързо за човешкото око. 87 факт. Котките не понасят цитрусови аромати. Това е тяхна природна реакция към някои растения, токсични за хищниците. Миризмата на портокал, лимон, грейпфрут предизвиква отвращение у котките. Ето защо цитрусовите плодове често се препоръчват като средство за отблъскване на копки от мебелите. 88 факт. Много растения са токсични за котките. Лилии, алое, авокадо, някои видове орхидеи, фикус. Всичко това е смъртоносно опасно за котката. Ако имате котка у дома, непременно проверете растенията си. 89 факт. Котките са един от основните двигатели на интернет културата. Според изследванията, видеоклиповете с котки заемат едно от първите места по гледаемост в историята на интернет. В YouTube, Reddit, Instagram, навсякъде котките доминират.
Психолозите обясняват това просто. Котките намаляват нивото на стрес при хората само след няколко минути гледане. 90 факт. Котките имат трети клепач. Това е прозрачна мигателна ципа във вътрешния ъгъл на окото. Тя защитава окото и го увлажнява. Когато тази ципа е постоянно видима, това е сигнал за болест или силен стрес. 91 факт. Котенцата се раждат слепи и глухи. Очите се отварят приблизително между 9-я и 14-я ден. Слухът се появява към 3-та седмица. До този момент те са напълно зависими от майка си и намират зърното изключително по топлина и миризма. 92 факт. Котките са единствените домашни животни, които не са напълно опитомени. Генетично те са практически идентични с дивата степна котка. За разлика от кучетата, които в хода на опитомяването са се променили силно генетично, котките са се изменили минимално. По същество, у дома ви живее диво животно, което просто е решило да сътрудничи с хората. 93 факт. Котките не се нуждаят от лидер на глутница, за разлика от кучетата. По природа те са самотници. Техният обществен живот е доброволен избор. Ако котката остава до вас, това не е навик или независимост. Това е съзнателно предпочитание. 94 факт. Съществува болест, наречена токсоплазмоза, причинена от паразит, който живее в червата на котките. Този паразит, попадайки в мозъка на гризачите, променя тяхното поведение, правейки мишките по-малко предпазливи близо до котките. Тоест, паразитът управлява поведението на гризача, за да падне той при котката. Това е един от най-странните примери за паразитно управление на поведението. 95 факт. Около 1/3 от собствениците на котки признават, че разговарят с тях като с хора. Изследванията показват, че това е напълно нормално и дори полезно. Котките реагират на тон и интонация, а разговорът с котка намалява нивото на кортизол при хората. 96 факт. В света има между 100 и 600 милиона домашни котки. Точни данни е трудно да се получат. По брой домашни животни, котките делят първо място с кучетата, в зависимост от страната и методологията на преброяване. 97 факт. Най-популярната порода котки в света е персийската. На второ място е мейнкунът, а на трето – екзотичната късокосместа. Общо официално са признати около 70 породи котки. 98 факт. Котките средно прекарват около 8 часа на ден, гледайки през прозореца. Това за тях е форма на забавление, стимулация и ловна практика. Ветеринарите наричат това птича телевизия. 99 факт. Котките лекуват хора. Това не е метафора. Мъркането с честота от 25 до 50 Hz стимулира производството на серотонин, намалява кръвното налягане, укрепва имунната система. Изследванията показват, че собствениците на котки имат с 40% по-нисък риск от сърдечен пристъп, в сравнение с тези, които нямат домашен любимец. И последният, 100-тен факт. Ако котката ви е избрала, това не е случайност. Котките избират хора, чиито биоритми, характер и дори миризма им пасват. Котката не е аксесуар или украшение на интериора. Тя е същество, което е взело съзнателно решение да бъде до вас. И това, може би, е най-удивителното в тях. Благодарим ви, че ни придружихте в това пътешествие в света на котките. За да продължите да откривате завладяващи истории за природата и нейните създания, не забравяйте да се абонирате за канала.